Давай. И какво става, хора? Аз съм Стоян. Да съм оператор. Чакай. Това, хора, аз съм Стоян. И днес тренираме в изоставеното училище. И болница. Да, бивши болница. Аз бъдих. В момента съм учих в сградата. Хора, единственото ме притесня, че в сградата има много бездомни кучета и около сградата също се въртят, а аз се плаша, защото ако ни захапят, мога да се инфектираме, нещо да стане. И затова просто малко са... Иначе ние много път сме влизали, тя кучета не са ни правили нищо. Просто в момента ме е малко страх, че са в сградата. Има наркомани. Къде? В сградата. Сега? Еми по принцип. Е, да, принцип има. Чай да вземем някаква пръчка, бе. Чакайте, хора, да взема някаква пръчка, нещо. Мога да се защитавам. Е, това, дали ще стане с това? Дали ще стане с това? Хора, вижте колко е дълго това. Минава от тук, извива се и така. И тук, ама не, това няма да му направи нищо, ако го изшивам с това. Трябва ни нещо по-тънко и по-дебело ни трябва. Това е сбудли, може се набудеме като... Да, да, живо, като пишкето ли. Или пък... А, нищо не сте чули. А, да, това трябва да го кътнеш. Не, не да го кътвам. Хора, между другото, може се абонирате за моят канал, тъй може да остави линк. Ай, да, ще става. Това не сбудело е. Също така, може се абонирате за канала на Алан Бакър, защото е уникален. О, кученцата, хора, не знам, те ги виждате там. Те леко се виждат на камерата. Куча. Догус, ица догус. Хора, Стоян Петров, това сега ще го снимам да го направим за тъмнейл. Кое? Така ли? До гумите, бата, до гумите. Аз си взимам тухлата. Да, взимам си тухлата, бата, ако някой тръгна да ме бие, или някоя куча, ще аз тухлата. Мале, това как се чу? Хора, ако сте се слушалки, това ще е отвратително. Ай, иди ги там, кученцата бягат. Ще го чуем после слушалките ми. О, да. И ако сте с големи слушалки на Razer като моите, ще ви се бъд ушите. Окей, аз викам да влизаме. То това е твой канал, аз ще говоря повече от тебе. Просто съм развълнуван. Виж. Аз видя, че съм ти оператора, ето го стоям. Еми, така хора сега. Аз трябва да снимам тебе, да? Чакай, че излизам някакви реклами. Готово! Снимахте спишката! Чай да ънзумна. Тука това го нямаше, това го имаше от вчера. И това го нямаше. What the fuck? Не, тук има много парти, да. Хора, на края да пипа, ще отида най-нагоре, на покрива на сградата, където ще е много яко, дори да изостана, гледката е уникална. Тя ще разбутали цяло сграда. Да, само двамата. Както Коса Дянков. С Алекс. Да. Хора, ето това го нямаше преди. Тука чух нещо. Това да. Това е много да види колко кучета има. Да, бе. Беше и тука. Не, това беше на третията. Аз имаше в една от тях стая една дупка. Ние се опитахме да я разцепим. Дай да огляваме и тези две стаи. Да. Просто стая. Да, за 150 абоната. 150 абоната. В стария канал му остаха само 7 абоната и гивал. Аз ще да се състои, но обаче хора ми го баннаха, за жалост, който не знае. Аз ще обясня в едно видео. Момента, вижте, хора, тук ще се появи екрана на... Ще се появи Lego FMBG, тук ще се появи Fresh Force. Но защо... Fresh Force все още активен, Ангел не кажа.
Защото колкото има хакнат, освен че е хакнат, той не може да го използва. Е така? Да. Не може да гледа видео. Не може да лайка, не може да снима, не може да качва. Да. Не, аз мога да гледам видео, но не мога да ги лайкам и не мога да се абонирам и да качвам. Ами аз викам да, да, насам да огледаме всичко. Да, а, Петю е коментирал някакво твое видео. Тук още. Това, това матрака, не е това матрак, беше тук след малко, ще огледаме там. Тук да влизаме... Просто да. Тук е било нещо като туалетна. Хора, след малко ще отидем, не след малко, ми може би към края на клипа ще идем ей там. В салона, нали това беше салон? Просто погледнете. Гледте. Принцовки. Някои от тях дори не използвали някакви хапчета. Презервативи. Давай, има презервативи. Хора, един наш българин на БГ пали огън в тази сграда. Два пъти. Тук ще се появят две снимки на екрана. Да. Има много нови неща тук. Чайте. Давай. Хора, ето тук като застанете накрая, това не ли ви прилича на The Back Rooms, буквално? Прилича на The Back Rooms. Знаеш какво е The Back Rooms, нали? Ще покажа, на екрана ще излезнат две снимки на The Back Rooms. Единствено хора, които се пресняваме, като се качим по-нагоре или като сме по... Какво? Знаеш. А, да. Направи го. Да. А, кученце. Хора, ето. Едно от кученцата. Ще да пада. Ето ги кученцата. Чак да пада. Мале. Внимай да не паднеш, братче. Аре, хора, заради Стоян трябва да събере това видео. 8 лайка и влизаме в още една изостанец. Какво? Тук има кученце, ако сте от Пазарджик, мога да дойдете тук. Сутрин... Добре, скръчка, бързо. Да, скръчка. Нищо. Да, но другото кажи за кученцата, че ако някой от Пазарджик мога да дойде. Стояне! Кажи за кученцата. Да, за кученцата. Може да помеш към кучета. Големи и малки или всяки? Да, ако някой иска мога да дойде ги види. Спокойно, хапят. Продаваме ги 20 лева. Да, от битака. От битака, ако намерите някой наркоман, може да се спазарите с него за една спринцовка. Добре, аз да си кажа вече. Да, че тук огледахме. После ще слезнем в моргата, нали? Да. Оби има още един коридор. Слин съм път. Да. Мари, това да го гледаме после, като ще ходим до това, като ще ходим... Ако ще скучите? Повикаш? Това да го гледаме после другия коридор, като ще ходим до, до салона. Да. Това ще го гледаме после. Това го нямаше, това мога да се закълна, че не беше тук вчера. Тук има, прима, така, мая, четири има, това ще има. Да. Колко за сега клипа е 3 минути плюс това. Може би някъде около 4 минути вече и плюс тези 3, около 7-8 минути е видеото. Това видео ще стане голямо и дълго, брат. 4-5 етажна сграда или на две части. Ами не знам, а две части не. Окей, аре. Макс клипа да е 20 минути. Ами за това ще го направим на две части. Как на две части? Ами на две части ще направим. Ако да. Искате втора част, 7-8 лайка на това видео. Колко лайка? 6. 6 лайка, за колко време? 6 лайка за 24 часа. Ще го направим, аз вярвам. За на този клип, докъде ще огледаме? До третия етаж, ако искаш. И другия клип ще огледаме... Четвъртия салона и моргата ще огледаме другия етаж. И покрива. Да, и покрива ще видим. Добре, да, тук. Добре, да. Е, това са жили. Да, това са били. Да, в нашето училище. А може... Да. И в нашето училище. Имаме чини.
Това са тук туалетните. Това че ще било голям. Клозет. Да покажа клозета на хората. Ми тук бая клозет има. Да. Ето, The Back Rooms. Ще зумна да видите. The Back Rooms. Че, тук какво пише? Не играй. Какво да не играва? Чувате, че ми звъни един приятел. Да? Видях, че ми звънял. Да, да те питам, кога ще идваш? Ще видя това. Аз за да изчакам, трябва ми 50 минути, трябва да изчакам за 3 дупки. Кога ще си идваш? Не знам, ще питам там. Хубаво, аре, до дук, маре, че ние снимаме. Да ти пукне семейството, педал! Сега ще спуснах пуклата. Ела, да, гледай и там. Ей, как ги разгледи, го е. Огледай там, аз ще видя какво пише и там. Защото не ще пише. Сам ли? Добре, не съм бъздова. Тие хора, това са някакви огромни класни стаи. Ето, фък. Окей, махме се от тук. Добре, та фък. Кой бъд? Учищам, някакви стаи. Пак се е болно. Та фък. Един, два. Майко ми. Погледахме. Да, погледахме. А? Ангеле! Аз ще му остеря се я. Ангеле! Не е смешно. Ангеле! Да? Къде си? Брат, уплаши ме. Видях половината. Уплаши ме малко, брат. Видях. Да. Ми идвам... Малко ще ми покажа къде си санчерата, тъй като той скиша да разбера си си. Че, не да снимам. Че малко ме беше чубеш. Знаеш, двама човека в сграда. Да. И то огромна. Бивша болница и училище е разрушено. Тук между другото, честно, мене в тази част ме е страх, защото не ви лъжа, до сега никога не съм бил тук аз и дори не сме знали, че има щупена стена, нали? Да. Ние тук не сме били никога, бе. Не, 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 аз не съм ходил тука. Тук. Някой тръп ме отгоре. Не, не, не съм бил. А, да, бяхме, бяхме. Мене пак ме е малко шубел, защото не съм влизал много често тук. Аз само искам да разсвам графити. Не. Е, тук ще напишем на някои инсета. О, ето. Да. The Back Room. Хора, вече тук става третия. Много високо. Кво? Да, това е третия. Това ще гледаме. Да, това ще го гледаме, че вече клипа става 9 минути. И не, да. Ще се нареди. Даже ние не огледахме целия втори. Като огледаме третия, може да се върнем. Да огледаме втория. Йоля, коридор долу. Да. Ауе! Тук е някой друг. Преди малко, не ти ли казах, че някой се е стропал тук? Горе? Да, ето тук, от третия. Чайте, ви покажа. Токи усе обеща. Е, се не изпусна телефона.
И режеш. Да. Дали продължаваме. Разстоявам. Тук, ако ви е интересно, и сте от Пазарджик, може да дойдете да го гледате, защото тук... Ние също не бяхме машини. Да, това за първи път го виждаме. Какво лошко е? Кога? Кое? Тази дяга. От някъде около месеца, може би. Не, от кой човек научиха? От мене? Аз ви казах за тази сграда, помните ли? Как? Когато карахме и ти ми викаш, тук вярно ли, че има една болница? И аз ти казах, да, аз съм влизал и ти ми викаш Арденен. Да, верно. Да. Аз между другото съм влизал, ама не съм гледал цялата. Го гледах само първия етаж, един коридор има в една шубето. Да, това случи, човек. Аз тук... Да, това са сенсорите. Как да проследим това, къде е този, искам да разбера. Ще покажа след малко, като слезам къде е. Тук. Вижте, тук продължават. Нагоре. Това са кинети. Извинявайте, малко съм болен. Това е много яко според мен. Q&A. Тук мога направим някакво видео, звъниме на страшни номера. Да. Да, като цяло... Снимай! Не, бе! Можете на покрива, просто ли Да, на покрива е много добре. Е, там е покрива отгоре, ама това ще го видите в следващия епизод. Ако искаш, утре може да снимаме следващото видео. Ей, ако се бъде, това е къде? Ей, да. Ами, чакай малко, да се скрежам, качам или утре? Днеска го качи. Не, ако искаш, го качи утре, утре ще снима втората част и ще я качиш други ден. Понеделник. Знаеш, хора, в момента е събота, го качвам. Днеска събота ли е? Днеска събота ли е? О, аз мислях, че е неделя! Ще го кача, защото качвам видео от 2-3 дена. И качвам много стари видео. Днеска ли ще го качиш? А? Днеска ли? Ще го кача, какво да правя. След пребера, ще веднага го обработя. Това го кътни, че съм болен. Няма да го кътна, брат. Това си нормално. Човешко си е. Да, между другото, после като слизаме, ще слезнаме. Добре, давай повече, няма време. 12 минути и половина е видеото. Плюс у нея 3, 15 минути. Давай, ще срути козлета върху мене, бе! Има лайнапо. Да. Ами смята чукове. Е, сокче на Теди! Там има ли? Да, ние там огледахме, оттам дойдохме, а тук остава. Ами аз ще върваме на паузу. Що? Ами скоро. Връщаме се на асъжерите. Аре. Аре. Така хора, да го виждаш на втори етаж. Тук снимахме и тук сега. Да, и... като покажем този етаж, ще тук може да се качим. Нещо се чу там. Але! Але! Ние не сме снимали тук, бе! Там няма нещо. Ай, решим да видим после, че на мен ми е интересно. Хора, за сега в тази сграда съм влизал над 7-8 пъти, но винаги като слезна намирам нещо ново, ми става интересно. Да. Дори не знаем, че има. Да. Като примерно салона, да бакрум се знахме, че има. Аре, довиждане. Твърде си тухла табата. Ако има някой ще... Снимай. Бакинфли.
Ти ще покажеш къде пътначе на лъжата с него. Искаш да обработвам заедно това видео, бе? А? Да обработвам заедно видео. Може. Айди! Чакай, е тук. Това е коридора, да. Хора, ние в този клип и в другия няма как да покажем... в този клип и в другия няма как да положим абсолютно всички стаи и коридори в сграда, защото просто за 20 минути нямаме толкова време. Все пак три етажа... О! Хентай! Къде? Е тука! Е тука, последните две стаи. Да, и е нещо. Те разпочваме. Не снимам към звездчето, но мраза, не снимам към земята. Хората не обичат към земята. Значи, мразвам последенко, като който ще стане сграда, да не снимаме да всички стаи. А, ние тъпасен да ни мързи да си да стане. Да. Това е... О, лад, това го нямаше вчера. Кое? Одялото. О, да. Окей, сега ще видим другия коридор и ще се качим тук. И ще ви покажем асансьорите. И това ще. Мога си как не е идея, бо тия тия да не живеят тук, а те са тук. Да. А с кучетата? Да, знам. Тук след малко ще идем. Но там сме, нали? Не, тука да видим. Тука не съм била, сте бил ли съм? Да. Аз не съм тук бил. Чай да видим. Хайде, че какви ще имам. Кенес. Още един. Открита ли? Някаква стая. Не, остави да си, да си расте дръвчето. Тука хора, не съм била никога. О, маля, как се треснах. Ти имаме на долу етаж. Да. Сега мислям да дойдем тук. Не. Аре, ще се качим да видим. И се качва ли? Хво? Се качва. Ема не на клип. Камерата къде ще поставим? Няма, ние с камерата е. Цяло това нещо като... Нали знаеш на училищата как е на нашото... На главния вход има такова. Да. Едно голямо навеще. Да, като цяло това е. Просто ако ще качите гледката е хубава. Виждате... Виждате какво? Сали го? Да. Виждате тухли дървета и гуми. Да. Много яко, нали? Мога да стигна. Ами ти да стигна. Имам един къде да стигна. О! О! И сега ще... Мятаме тук. О! Чай, че не мога да се кача. Майката си Джоса, брат. Сега снимаш тиматон. Уу, това разби стълбата, бе. Давай, да се махаме сега. Аз сме много тъпи, виска така оръжията, бе. А, верно. Тук е. О, тук! Ми сме на втора, ние сега се вземе. Аре, хора. Си. Ай. Сега потрябва да ги откачам, че само там ли? Не, е тук, бе, да ти покажа асансьорите. Да, че няма да работиш. Ще моля стрен от тук. Да. Ай, той много камъни има тук по столбите. Давай. Хора, пази се! Не. Чакай леко, бавничко. Държи се. Леко да не се прибеш. Леко ще изчукам манята. Леко ще си прибам топките. Леко, Пързо, Пързо, о! А! Вайде, е тук, отляво. Ох. Фу? Са тук отляво. А? Ето, е това са асансьорите. Да. Аз не знае. Ето ги асансьорите, хора. Ето ги, е сега ще ви покажа. О, мама ти! Нагоре, 4 етажа! И това е другия асансьор и по цяло да. Да, в смисъл да. Приключваме вече.
Да, чай да си направим аутрото на по-гладкото. Хора, между другото, днеска в събота мога да очаквате видео в моя канал FreshForce.0. Мога да очаквате видео, който първо много ще ги иска. Така, готов ли си за аутрото? Да. И хора, ме слух да видите, за да ви харесва. Ако така му се абонирате за канал, след като ви падат. Тук да ви харесва и друго за шватели. Това бях аз, Тев Тръв Гейминг и Фешос Върцел, Върцел 1.0. А, 2.0. 2.0, извинявам се. Да, няма проблем. Чао!